свега тому, бао соуса допълнило догоре. Възможно ли е да съм напълняла въпреки диетата? Вчера бях толкова слаба. На неговата програма. Ако тя се затвори в дясното пространство, разбира се, ние няма как да участваме. Ако се търси по-широко участие, свързано. Разрушаване процеса на интеграция на етническите групи в нашето общество. А разрушаването на интеграционния процес или неговото възпиране, или неговото стагниране, по същество е опит за разрушаване на... След това рехабилитация. Работила и като фотограф. Майката е категорична, че дъщеря е си.